Какъв е проблемът и защо се обърнахте към Господаря на ефира? Ние сме продуценти, Амина и Весела, и автори на филма Чичо Тони, Тримата глупаци и ДС. В 21 век, в една държава като демократична България, се опитват да убият един филм по начина, по който техните предшественици го правиха в комунистическа България. 7 месеца след премиерата всъщност те намериха вратичка как този филм да бъде спрян. Получихме официално уведомление от филмаутор, че договорът ни е развален. Всеки продуцент в тази страна изобщо знае, че без договор филм няма. В момента предстои излъчване на филма по БНТ и с това писмо, което получаваме, че този договор вече не е валиден поради уронване на престиж на легендарния Доню Донев, ние няма как да излъчим филма по БНТ или с това филмът де-факто не съществува. По принцип документалното кино представя различни гледни точки, както е казал основоположника му Джон Гриърсън, то винаги е субективно. В случай, в който някой е обиден от нещо казано в един безобиден филм, казвам безобиден, защото няма обида и лъжа и клевета, да забраним документалното кино изобщо. Този филм е един филм направен с любов. Това е филм за Антоний Траянов, аниматора, големия български аниматор Антоний Траянов, а не против също така големия и уважаван от нас Доню Донев. Но истината боли понякога. Ние се опитвахме по много деликатен начин до сега да се справим с всички проблеми, които ни създаваха институции покрай този филм, също и колеги, но явно това не е начинът, затова решихме, че вече няма да мълчим. Документалното кино е документално за това, за да потърси различните гледни точки, но това е все пак лична авторска позиция. Какво ви провокира да излезете на връчването на филмовите награди и да направите своето изявление? Ние сме тук, защото смятаме, че трябва да кажем нещо много важно за всички хора, които правят документално кино в България и за всички хора, които са за чистата кауза на българското кино. Искаме да благодарим за номинацията за режисура за Чичо Тони, Тримата глупаци и ДС. Филмът също получи и вод за най-добър документален филм, но това беше скандално анулирано. Не за това сме тук всъщност, а защото има цензура в България. Откак филма ни излезе, има масирана атака той да бъде унищожен и забранен. И колеги, наистина не е ли срамно в 21 век в демократична България името ДС да предизвиква такъв страх? Провокира ни това, че има цензура, която се опитва да спре и унищожи един художествен акт, върху който е работено повече от 3 години с цялата си душа и сърце. Провокира ни това, че е безобразно това, което се случва и единственият начин да бъде спрян филма е чрез разваляне на договора му във филмаутор. От сцената на филмовите награди ваш колега каза, че всичко това прилича на некрофилия. Как може да се прави филм с 4 мъртъвци и да се анонсира 4? Какво е това? Това не е маргинална, това е некрофилска история. Ако нашето кино не разбере това нещо, че това е некрофилия, не е липса, не е цензура, не е просто въпрос харесвам, не харесвам. Значи ли това според вас, че не трябва да се правят филми за починали хора? Това е безумно. В документалистиката лежи точно на този принцип, че се изследват факти и преди всичко от историята. Най-известните документални филми са исторически и това е най-тъпото изказване, което съм чувала през живота си. Ние получихме много сериозна подкрепа от най-важните европейски и световни институции за кино. Така че скандалът става международен, а това не е добре за репутацията на българското кино. Скъпи приятели, без съмнение темата е доста интересна. Ние от Господаря на ефира ще продължаваме да я следим с интерес. Това е сега от нас. За Господаря на ефира Влади Василев.